И здравейте хора, аз съм Вико, с мен е Явор. Беше това бе. Днес ще продължа поредицата на Adventure Capitalist. Както казах, да развием всички тези неща. Ще видите предния ми клип в описанието. Ако искате да го гледате. Перфектно. Тези неща се... менеджери. Нямаш ангел. Имам ангел. Виж. Само един ангел. Ето виж, имам 77 ангел. Толкова са малко. Трябва да купувам си само един, защото не искам повече. За това. То Макс. Макс, така, точно. Браво. Сега. Чакайте го махнем това. Сега отиваме на Марс. За отиваме на Марс и дами и господа, Виктор сега ще започне да разпространява най-новата си компания. И той току-що започна, като купи само 4. Деплой. Дай, парички. И така сега Виктор пуска някакви извънземни корабчета. Да, те извънземни корабчета ми дават доста парички. Браво на тях. Купуваш. Менеджер. Имаш апгрейд, Викторе. Може да го вземеш. Ти защо нямаш марсови пари? Защото мога да се го позволя. Купи си марсови пари, тя съм много. Екскурсия МВ. Чакай малко. Не ми трябва ще. Но ангел ли? Ако се рестартна, ще имам 4 ангела. Окей, мисля следващия епизод, след като развием това, се рестартна работата. Имам някакви ангели на Марс все пак. Да започнем всичко от начало все пак. Това е... Браво, червен пясък си направи доста хубава печалба. 2 билиона и нещо. Буркиятас. 8 милиона. 8 билиона. 8 милиарда. 400 билиона ли? Билион означава милиард. Не е вярно. Точно това означава. Напишете ми в описанието билион какво означава. Милиард! Билион си означава билион. Няма, в българския няма билион. Това е след милион. След милион какво е? Например, българския кажи. Тук не говорим за български. На български билион означава милиард. Милион си милион. Браво на него. Ето, ако искаш, виж в той. Виж в преводача. Да разменя маничко пари за марсиански пари, тя са много важни. Окей, ще отида. Не. Чай откъде? От там Лауча. Лауч. Currency Advantage. Мега буст или... Currency Advantage. Да? 1 десилион. По-мъничко. Така нямаш. Трябва ти 1 десилион и ще даде да видим колко една марсова монета. Не. Това ми свърши. Окей. Я размени злато за златни марсови монети. Защо? Защото златните марсови монети мега бост. Много добри. Окей, ще разменя едно злато. Не, трябва ти 20 злато. 20 злато ти даде. Това злато ми трябва, човек. За какво? Ти не си добре. И така да дойде Виктор мецна нещо. Чай малко, евентове. Кога ще има евент? 9 юни, дами и господа. 9 юни. Аз съм на евент. 9 юни съм на евент. Дано да не е като предишния евент. Да, такова. Предишния евент ми зарежда се... 350 години. Да. Абе, спри бе. Спри, че ще... Спри. Тогава стръгни. Или спираш, или стръгваш. Така сега апдейтваме. Нека отидем на земята, малко си разбием нещата на земята, пък после, докато събрали малко пари на Марс. Октилиони. Само октилиони. Мятка колко ангела има.
Майко, скоро ще рестартирам. 100% скоро ще рестартирам. Може от сега да рестартираш, виж направо всичко възможно. Рестарт. Да, само че когато тук има повече ангели от тук, Да. тогава е най-добре да се рестартира. Иначе рестартирането е пълен... Не знам. Рестартирането е... Няма смисъл никакъв. На луната. Не си... Точно на луната отидох. Мисля, че Това е на луната. Експрес. Позови меня, тихо по имени. Отзовёшься по имени, отзовёшься без леса, без брев. А песен всъщност как се казва? Позови меня тихо по имени. Може да сложа в описанието. Никой няма да иска. Сигурен съм. Ама все пак ако някой му е любопитно. Това какво е според тебе? Това е производство на марсианска шоколада. Известен. Десетки Марс. Използвай това новото. И така да го за вече вид то почва много да се развива, но аз ми предлагам колкото мъничко като на луната да се... Ние само ще дойдем когато събереме малко парички, защото животът е пари, мани. И да, връщаме се след малко. И пак сме тук, събрахме 3 билиона за толкова... За толкова време. Чакахме тук половин час, нали? Не, чаках половин минута. Едно и също е. Да, много е подобно, дами и господа. 800, почти 900 милиарда, дами и господа. Ей. Окей. Мисля, че това ще стане в 3 епизода. Развиването на Макс. Защото на нас не свършва времето. И също така имам да снимам още клипове. Мисля, че 10 минути бяха. Или ще минат след малко време. Така че ти... След около 2-3 минутки ще спираме този клип. Само тук. Браво заради теб. Браво. Повали. Хубаво гошелце. Окей. Купиш някой апгрейд, Витре? Менеджер, не. Прякорът между другото на Явор е Гошо. Защото синът ми се казва Гошо. Мазгам се. Няма син. Не, казваме му Гошо, защото е... Защото съм лош. Да. А на лошите свине им викат лош. Гошо, свине лош. Гошо, който гледа лошо. Гошо, който гледа лошо. Гошо гея от Корея, маже си да заснивея, а Снежанка дебеланка, тъпче се суканка. Тъпче се суканка. Окей, спри. Окей, ние мислим да спираме този клип. Следващия епизод също ще развивам всичко на Макс. Ето само тези неща трябва да развия. И до скоро!